Здравейте, драги зрители! Намираме се в една ферма за ечемик. Идеята ни този път е да бъдем заривани в тонове ечемик и да се опитваме да дишаме изпод тях с едни собственоръчно направени шнорхели. Интересно ни е да видим какво ще стане, дали ще има умрели. До мен отново е нашия приятел господин Стефан Миков, който сега ще ни разкаже дали това, което ще направим след малко, е опасно и изобщо според него какво ще се случи. Според мен не е опасно, защото не ми се вярва да задушиме човек, пък ако ще внимаваме, защото има и опасност тая. Ще внимаваме да не направим някое. Добре, колко тона побира лопатата на фадромата? Колко тона фактически ще бъдат изсипани върху човека долу? Кофата на фадромата е тон и половина, значи върху с 1 тон и половина го заряваме човека. Добре, тон и половина. Да видим кой е достатъчно силничък, за да издържи тон и половина. Захарев, ти ще участваш? Не? Няма да участваш. Защо? Според мен може. Може. Ще си замина? Щом не го виждам, да спирам. Като дигнеш лопатата, няма да ги максимално нагоре, да не му пада от много високо. Да не е от много високо. Да не е от много високо. Дигни аж. Аз мисля, че държиш сноркела, брате. Не го държа, бе. Но в устата ли ти беше или не? В устата, иначе по някакво време... Ай, ти почава махаш с крака, брате. Да. Нещо. Не можеш да дишаш ли, бе, бе? Не, мога иначе... Не, аз видях, че той до последно си го държеше, брате. Да. Значи, докато аз бях там, усетих, че първоначално е малко гално, после малко по-различа чуе при затрупването. И дори той не знам дали тръбанта дали ще се справи. Ще ядеме благо жито за него, но... Страх ли ти или не? Страх ме? Добре. Бобка, според те, какво ще му случи на тръбанта? Най-много да умре, това е. Да умре от какво? За задушаване. От задушаване? Да. Честно, той може да умре от задушаване, ако ти му пръднеш в лицето, брате. Ще му пръдна? Какъв е проблема? Такова ли страх ме? Тръбанта е тъп, поздравявам му сестра му и ще я пецкам. В един момент само почна супер много да ми натежава, братле, и затова дигнах кръчето, обаче го усетих, че свършва, братле. Кобеле, ако имаш още половината от толкова, братле, нямаше да носи това въздух. Защото те сплесква, братле, отгоре. Стиска ли много? Екстра. Да, много съм доволен. Всичко мина под контрол. Така очаквах да бъде. Благодаря ви. Драги зрители, нашия експеримент с засипване с пшеница, т.е. ечемик приключи.
както видяхте, беше леко опасно и за малко Боянчо Трабанчето и Боби от село Чепинци да се задушат, дори че ги измъкнахме на време. Не правете това в къщи с вашата пшеница и с вашата фадрома. Това е.